Здравейте хора, аз съм Boomfist и сега ще играем League of Legends. Не съм много добър на тази игра, но какво пак толкова. Така. И както виждате имам Dragon Slayer Braum. И сега Let's to play. Ще играя срещу Калиста и Лукс. Не е следовартна. Не съм много добър с Браум, обаче имам скинпада ми с кутийка. Така, на кога ще е? Найс, Джини Браун. Само си намаля звука. Само Minions have spawn. И то ма пичага приканик простоти. Той е направо брутален, както виждате. Мали, видяхме колко е брутален. Касиопеята го изяде. Лак. Ето я, идва. Тук ли си? Както виждате, аз съм LCS. Аз съм самият турнир. Колко е зла. Постави лард. Горе, какво става? Исках да играя топ, обаче не ми дадоха. Много бавно го написах. Брато, аре тук. Малко по-сериозно са. Да си фарми пък после. Тия трепе. А къде е съпорт? Къде е калистата? Майче АФК? Не знам. Ще си ги настроим така. Мида. Тук пъченка. Добре. Чакай бе. Те имат двама джунгъл. Ето, защото начало написаха Double Jungle. Тук. Бъжи късен Кьоров. Това е първият клип за канала ми и се надявам да се забавлявате. И се надявам също и да победя. Но наистина ме кефи този скин. Това е любимия скин на Браум. Е много нацепен просто. Ще трага нов шилд. Не, тя ме хвана, се трябва да я разбивам ли бе? Реала. Как бяга като мишка. Да, наистина, Калиста е АФК. Тук става развръзка. АФК Калиста, горе Насуса, също има скин, стрепа срещу у нас Ирелията, на мида ганкват. Направо напрежението е във въздух. Ние, бати, тук си цепиме миньоните. Моя билд на Браум не е много добър, ама си е моя билд, мисъл. Аз съм го създал. Или поне така мисля. Може някой да го измисля преди мен. Барто. Бутаме кулата. Бегай.
По-късно днес може да снимем клип на Heroes of the Storm, предполагам, който ще ми е втория официален клип. Не знам. Зависи как ще протече тази игра на лига. Добре, още не съм си ползвал нито една магия. Не съм взел нито един миньон, просто много бавно се развиват действията. Тая игра. Значи 5-та минута. Аз съм втори четвърти лев. Втори лев. О. Този приятел си има кръв, всичко. С кого изех този айтем? Ай, взема и аз един миньон. Вече е много фарм. Опа! Мастър. Ще всеки случай си олардно. Е така. Всеки случай. Леко бе машина. Толкова ми наби. Мале, царентваме. Ой! Ти кой ще биеш, ма? О, да. Би казал First Blood, обаче вече третия кил. Това е брато малко кръв за добре свършената работа. 10 минути не мога да отрепа 1 милион. О, какво става горе, бе? Касиопея взима килове, Касиопея умира. Развръзката е пълна. Вместо седи ми да прикая моя бута малко тако. Чакай! Пум! Ще постигам още малко шаркавам. Сега някой нов хубав свеж айтем. И то може би ще го продам, не знам. По принцип не си продавам айтемите и вие не си ги продавате, защото дават по-малко пари. Ама ако са съвсем грешни, няма да е зле. Там нещо ми заплашва децето. Ще да я щупа. Си лард на всеки случай. Че ръкаш ли я, приятелю? Окей. Не. Последно какво ще правиш, бе? Туп! Див съм. О, не! Отиваме да бутам кулата. Какъв хубав развой на нещата. Имат един АФК. Ей! Също ми да не ходя натам. Твърде опасно. Но сега как ще се върна? Ето как. Време за ръкал. Така. И сега се пригответе да отскоча. Туп. Това джъмплеонче. Правилно мога да повярвам. Скачам като жаба. От бота до спална. Това просто дали не е скок. А роснак ли съм? Вижте го. Ето и мен. Отиваме за лукси. Убили се някой от нас веднъж. Касиопеята. Как посмяла? Как тя... Как може да фидне? Репортваме. Фиу! Мале! Сериозно ли ей? Нищо. Не е фатално. Поне за сега. Тук нещо надушвам мастера. Не знам какво става.
Но ще разбера. Така. Ксюпея, готов съм да ти ганкна. Ето. Идам, приятелю! Не я убивай без мен! Простак ли си, бе? Ти не дойде с мен. Ти ме обиди. О, Калиста! Добро утро. Значи се появи. Баце е там, да сме да вземе на кола. Стреляй, бе! Набивам никакъв демидж. Та кола стана 3 лева, бе. И кога ми свали толкова с кръв? Добре, си бутам. Ой, си взима кил, уж. Браум! Браум е. Добре, сега бутнах кота. Ще не е на гъджи. Как си задръстанятите? Опси! О, не! Леко, бе! Леко да не фуснеш! А па ти не се прави много лопав, защото са те правят на нищо. Джони! Яле! Бегай! Ара, тези нищо не стават мене. Аз съм непобедим, бе! Какво да ви кажа? Лако му дупе кръв, сере. Запомнете го. Това е много важна поговорка. И ще чувате в много от клиповете ми. Сега. Будут в Mobility или будут в Sweetness? Аре, Mobility. Търчиме като танк. Доста хубави бутушки имам. Това са галошите ми. Bullet of Speed. Браво. SS. Да, е верно. Къде е мастера? Мисъл, на бота не е ганквал. Аз не съм го виждал сега. Умря 2 пъти. Кой знае кой джангъл го отрепал? Бега, Касиопея! Ама съм написал SS. Така че... О, мастър! Къде си, бе? Приятелю! Аз съм пред нея, защото си не ползвам магиите им. Бог знае. Туп е! Не убиеш, бе! Аз съм сапорта, бе! Не убиеш никой, бе! Щастник! Горе там си трепете. Иначе имам 4 асиста. Ще имам 5, ако не бях учил на мид, да си губим времето. Когато чинам билукс. Както и да е. Аз съм за сега достатъчно фит. Ще ти помогна, братле! Бацата си 9 левел ли, бе? Найс. Как ще се арендваме 20 минута, бе? Браво, те. Фарми. Фарми голем да порастеш. Сериозно ли, бе? От тук нещо лагна. Случи се нещо много неприлично. Как подскочи като катерица. Направи голямо впечатление комбото Браум и Лушан, защото Лушана се чарджва към тях и Браума само скача на него и са мъртви. Мисъл, един нулца им. Чакай, бе, някой май ще гънкне. Какво трени, страх ли? Мастери! О, не. Мали! BAM!
GG. Не! Помощ! Шанс. Какво ста тук, бе? Колко беха? 18 на 2. Така, сега кое си вземем? Те извим те на какво са? АД, АП. Аз казвам ни Dead Man's Plate. Примерно. Та-та-да! Ара Касиопея, нали от началото го уби, нищо, че беше на гати корумпираната кола, момче. Браво. Браво. Отлично. То дракон, момче, никой не го е виждал. Никой не го е нападал. Аз ще си вземем Red Buff. Защото съм мощен. Мале, представете си колко съм авен. Чак ми набива демидж. Аре! Ела си го вземи. Ние пък ще съм... Абе. Момче, къде пойде? Излеме една бисквитка. Това са бисквитки Орео! Пиу! Аз не бих повече демидж, отколкото когато наби на мен. Yeah. I'm the boss, bitch, I'm the boss. Ти! Абе, каква тази стена измислена, бе? Какво ми дочва само магиите работите? Гати, нещастната кула. Пък я разбихме. Пак имам 2 асиста. Като за сапорт, ич не съм зле за сега. Ама после че ме разфръгат като шашев. Бегаме! Предполагам, че нямаш шанс. Не! Дева! Както и да е. Както казах, ще ме разхвърлят много яко. Да, хонорнете му и съпорта, той е много як. Много опитен. Насос, GG. Идвам, брато! Идвам друг път. Рип. Идем да видим фарма на бот. Въпреки, че не трябва фарми. Хинзал, я си гледай работа. I'm boss? Ха-ха, забавна. От началото колко пъти умре, бе. I coming! Опа. Колко бързо се справям с този фарм. Максимум по 1 миньон си. Така. На мид става нещо голямо. Сега големия въпрос. Защо съпортът не е там? Отговорът идва. Абе, няма някой да дойде за дракона, бе. Те. Никой не е барал този дракон. Си там. Какво да прави? Ай, смока дойде. О, не! Те са тук. Трябва да ги разбиваме. Абе, стига, бе! Абе, какво си ти, бе, лайно? Така. Малей, та си идва насам. Как ма видя, бе! Бегай!
Уига на Вулс. Абсолютно. То Смок е умрял 2 пъти, аз 3 пъти. Както и да е, това е само игра. Да не забравяме. И сега време ги разбия всичките. Атака! Аро, цели! Идвам! Идвам, Джин, идвам, братко! Идвам! Къде отиде таз, бре? О, е! Ако го бех оцелил, ще се признам за най-добрият човек на света. Той го оцели, бе! Добре, време е за пъш. Аз казвам пъш на топ и отивам на топ. Брато, че е малко те хилна. Знам, че трябва да стакваш, но както и да е. И двамата сме танкове, чакаме миньоните. Маля, този като нацепи едно кюната кола и се прирева. Така. Не са. Мали. Маля, те сега ще ни нападат, бегай. Така. Колко си бърз, бе, гатилата. Аз съм ти познат. Не, защо вам пусти, мишки нещастни? Усетете моята ярост. Усетете силата и мощта на Браун. Пиу! И пак взема си с 0 кила, уче, 0 кила. Ама че съм съпорт, не трябва къса, ама 0 кила. Тя мен ме правят на луд. Маля, див си насос. Имаш само 113 фарма. Първият ми кил. Кучо. Опа, не трябва да псъм. Пиш по моя смок. Спокойно, тук не е много да сме прострелили и да те убият. Нищо повече. Нищо сериозно. Кучката. Шеля. Аз просто съм от село и съм свикнал да... Което не е много хубаво обаче. Все пак живеем в България. Това е достатъчно извинение. Сега им първият си. Трети айтем. Сега, Randium Summon или Frozen Heart. Или... Стой, някой набива ли ми голям демидж? Да. Таз. Тази... Так, спи, значи. Демидж. Аре, се бутаме с Randium Summon. Coming! Добре, според мен само Ирелята могат да ме прави на нищо. Другите ги задържам горе-долу. Барон, съгласен. Събираме 3 човека и го правим. Аз направо започвам. Добре, да сега играта се развива добре. Фиу! Взехме и барон! Рекаваме скоростта на светлината и се връщаме. И слитаме.
Аз съм направо хипер бързия. Брато, идвам! Моля те, оживей! Оживей, ако си жаба! Ай! Ай! Туп. Надолу! Та си изчезна, бе! Направо не я видях. Мале, сега ако успееш да се чарджиш. То с какво седи, бе? Трипа. Абе. Тази кола ми не бие нищо, ама все пак. След време ще почне да ми бие. Това... Абе. Не знам как да му викам, в смисъл, някой му викат Хинзал, други му викат Динзал. Въпреки че Динзал е малко странно. Easy! Easy game, my friends!